сирийци. Искате ли сирийците да са тук в село Бояново? Не ги искаме сирийците. Значи нашето село е малко, спокойно селце. Не искаме сирийците да идват тук. Бат Любене и Лайчи тук да се включат на интервюто. Значи, имаме 2 училища, детска градина имаме, 400 души сме. За какво ни са те сирийци? Чух по новините, а ти крадат, убиват, изнасилват. Мен ме е страх. Аз на първия етаж живея. Ако скочат 24 часа, има ли някой, който да наварди? Няма. Бойко Борисов, като ги иска, да ги вземе у неговия град. Защото е голям град, а ние сме малко село. Така ли е, бат Любене? Кажи да. Ето, аз не лъжа, госпожо. Не ги искаме тук. Да изчезват от селото. Задавайте въпроси, задавайте. Всички тук сме събрани на стояна пеката в градината, работим, създаване човека работа. В село си имаме работа, изкарваме си парички. И много гиганти има. И Цвята Зълска също има градина. Не искаме сирийци. Деца има много малки и страх ме заради децата много. Училищата също. Задай въпрос. Задай въпроса.